Здравейте! Аз съм Весела Драганова, председател на партия на българските жени, коалиционен партньор в коалиция от партии България без цензура. В предстоящите парламентарни избори на 5 октомври съм кандидат за народен представител в 25-ти многомандатен избирателен район София град. Уважаеми съграждани от районите Банкя, Връбница, Илинден, Красна поляна, Люлин, Надежда, Нови Искър, Овча купел. Призовавам да ме подкрепите. Гласувайте преференциално с номер 13 в квадратчето и с номер 4 в кръгчетата за преференциално гласуване. Моето мото е за бъдещето на децата ни и просперитета на родината. Нещо повече за мен. Политик, общественик, висше образование педагогика в Софийски университет Климент Охридски и специализация маркетинг и мениджмънт в Германия. Майка на 2 дъщери. Добър, почтен човек, вярваща християнка. В бъдещият парламент ще работя за достоен жизнен стандарт за нас българите. Ще представлявам интересите на майките, децата, семействата, социално слабите, жените в риск, възрастните и хората с увреждане. Инициатор съм на множество благотворителни кампании, които ще продължавам и занапред. Подкрепете ме! Гласувайте преференциално в бюлетината, в квадратчетата с номер 13 за коалиция от партии България без цензура и в кръгчетата за преференциално гласуване с номер 4. Благодаря ви! Бог да ни пази! Купуването и продаването на гласове е престъпление.